Здравейте, аз съм Красти и това е моя канал. Днес ще ви представя едно ревю на книжка, която мога да кажа, че се превърна в една от любимите ми книги на български автор. Книгата е много различна. Книгата е книга, която аз по принцип никога не бих си купил, ако видя корицата само. Но искам много да благодаря на Сашо от Букадор, защото на пролетния базар на книгата той ми каза 2-3 думи за нея и супер много ме нави. Това е книга, която аз изслушах в Storytel, но след това реших да купя на една приятелка. Оказа се, че тя я има и за това си я оставих за мен. А историята, за която ще ви поговоря, е Остайница на Рене Карабаш, издавана от Жанет 45. Книжката е на цена от 15 лева и мога да ви кажа, че тия 15 лева абсолютно си заслужават. Аз я изслушах, обаче след това се върнах и си прочетох някои неща, които супер много ми харесаха. Книжното тяло е с крилца и като се отвори изцяло, се вижда една, да кажем, разплетена прежда или нещо ето такова. Аз изобщо не мога до ден днешен да схвана идеята на тая корица. Не мога да кажа, че ми е любимата корица. И нещо друго, което на мен не ми харесва, е, че копието, което аз притежавам, има лек дефект. Може да се види дори и с изкуствената светлина, че има дупчици и колите някак си са разместени, нещо със лепилото им. Но това са неща, които аз като цяло мога толкова да скипна, да си затворя очите, защото съдържанието на тази книга е много по-важно от самото книжно тяло. Може би тук сега ще ми кажете, ама ти, като говори за Тери Пратчет, обяснява, че книжното тяло, понеже е супер ужасно според теб и не теб не ти харесва, ти е прецакал цялото преживяване. Може би аз запазвам топлите си чувства, защото аз си слушах книгата, тя ми хареса супер много и след това се връщах на определени места, които ми бяха любими, които супер много ми харесват и затова така мога да си затворя очите за някои недостатъци на книжното тяло. Може пък да се получава и защото просто историята ми е харесала много повече, отколкото ми хареса историята на Тери Пратчет. Да, спирам с лиричните отклонения и естествено ще ви кажа 2-3 думи за издателското каре на книгата, а именно автор е Рене Карабаш, художник на корицата е Капка Кънева, редактор е Христо Карастоянов, издателството е Жанет 45, както ви споделих преди малко. Коректор е Красимира Ангелова, печатните коли са 10,25 и е отпечатано в полиграфически комплекс Жанет 45 Пловдив. Може би така е цялото, не знам, ще ви излъжа. Интересен факт е, че Рене Карабаш е артистичен псевдоним. Рене Карабаш на мен ми беше позната малко повече с това, че пише поезия и тъй като аз все още имаме или всъщност нямаме никаква връзка с поезията, мислех, че е автор, който ми харесва да гледам в интервюта, защото съм гледал интервюта с нея и с Мартин Колев покрай творческата работилница Заешката дупка, ако не се бъркам. Но харесва ми изказа на това момиче, харесва ми представянето и в предавания, които съм гледал. Но си мислех, че си останем само до там. След като обаче изслушах тая прелест и след това, след като видях как е изградена самата книга, ето, мога да ви покажа, че то не се вижда изобщо заради светлината, но не е типичното изграждане на проза. Може би книгата е нещо средно между бял стих и проза, не знам, не искам да я категоризирам. За мен тая книга е нещо страхотно, нещо
супер въздействащо нещо, което на мен ми беше супер интересно да проследя през цялото това преживяване, което имах с книгата. И мога да кажа, че в времената, в които живеем, е на тема, която е много така популярна. Нещото, което много ми хареса, е, че в самото начало има обяснение на думата остайница. Аз ще ви прочета само първите примерно две изречения, а това е, че остайница. Клетвена девица, жена, която дава клетва за девственост по кануна на лека Дукакини и започва да живее като мъж и глава на семейство. В патриархалното общество на Северна Албания, Косово, Македония, Сърбия, Черна гора, Хърватска, Босна. Това е само първото изречение. Оттам нататък изобщо не искам да обяснявам нищо друго. Темата, която е засегната в книгата, която книга, между другото, е 160 странички и, както вече ви показах, по начина, по който е написана, се чете супер бързо, още по-бързо се слуша, е това, че това е книга за любов, но любов представена не по онзи клиширан чиклицки начин. Книга, която не е да си я вземеш е така и да си я прочетеш, примерно, докато си на басейнче или докато си релаксираш нещо. Посланието в книгата е силно. Историята на моменти е много тежка. Аз много харесвам точно такъв тип книги. Мога да сравня чувството, което изпитвах, четейки Остайница, с чувството, което изпитвах, четейки Остани с мен. Въпреки че сюжета на двете книги е коренно различен, силата, с която двете авторки предават своите емоции, е толкова брутално искрена и силна, че просто не знам как може да не хареса такава история на някой. От самото заглавие на нас ни става ясно, че ние ще се запознаем с една остайница. Ние се запознаваме с Бекия, която взима решението да стане остайница. Бекия, която изпитва силни чувства, които не би трябвало да изпитва. Бекия, която се бори със самата себе си. Отделно се срещаме с всички трудности, през които Бекия трябва да премине. Било то в семейството, било то в социалните си контакти. Историята се развива в време, което е много близко до нас. Не искам да конкретизирам години, защото не си спомням точните години, но мога да кажа, че действието се развива примерно в последните 30-40 години. Има моменти в историята, които са написани под формата на интервю с последната остайница. Има едни скокове между България и Албания. Не знам, на мен ми е изключително трудно да продължавам да казвам каквото и да е, защото не искам да издавам нищо от сюжета. А издам ли го, ще съсипя удоволствието от цялото това преживяване. Определено след като прочетох и слушах Остайница, съм много склонен да питам Сашо за съвет. За, примерно, книга с поезия на Рене Карабаш, която да прочета. Защото си мисля, че човек, който пише толкова хубаво, няма как да не ме запали или да не ми разясни, примерно, неща, които аз не мога да схвана около поезията. На мене това ми е главната болка и главното нещо, което не ни се случва с поезията, е, че аз не я разбирам. Мога да обобща за финал, че, както казах малко по-рано, Остайница е книга за любов, но не е типичният любовен роман. Остайница е книга за силата, за емоцията, за загубата, за победата, за... Всъщност не знам доколко е за победата. Абе, Остайница е една страхотна книга, която аз абсолютно и 100% с цялото си тяло препоръчвам на всеки един човек,
След като изслушах книгата, едно от първите неща, които направих, е да пратя линк или да пиша по-скоро само на Ру, да я предизвикам да прочете нещо, което е много отвъд зоната и на комфорт, защото според мен и на нея би харесал. Много ще се радвам да чуя някога, като я изслуша, примерно, мнението ѝ и да. Може би това, както и всички ревюта, които са на любими книги, е хаотично. Надявам се да съм успял да ви предам част от емоцията и от сюжета на книжката до толкова, че да ви запаля, да си я вземете, защото за пореден път казвам в това видео, книжката е супер малка и се чете много бързо, а сюжета е супер запленяващ. Спирам да се повтарям и ви казвам, че ако това видео ви е харесало, може да му дадете едно палче нагоре, ако не, може да му дадете едно палче надолу. Няма никакво значение. Важното е да се чете. И за пореден път ви казвам, че е важно да подкрепяме българските автори, особено когато тези български автори пишат по невероятен начин. Чао и ще се видим в следващото видео!